Защо на Белгия са и нужни цели 7 парламента, за да функционира? Ние с един не може да се оправим, смятайте, ако и тук беше така. И всъщност, питали ли сте се някога на какъв език аджаба говорят в тези парламенти, след като белгийски не съществува? Днес, скъпи приятели, сме в самото сърце на Европа. Ама нещо хич не ми е европейско. Останете до края на това видео, за да разберете защо Белгия е толкова противоречива. Преди това обаче знаете си. Дръснете ми набързо един коментар долу, за коя следваща държава искате да научите 50 факт. Тази, която се повтаря най-много, става на видео. Сега наистина не знам на какъв език да кажа този моя лав с главата, защото белгийски няма, но пък там говорят немски. Хайде на немски, защото е най-така благозвучащ. Und jetzt bist du bereit, deinen Kopf zu... Белгия се намира на кръстопътя на Европа и през последните 2000-летия през земите й са минали толкова много раси и култури, че в момента там е страшен калейдоскоп от националности. Може би пък това е и причината столицата и Брюксел да се смята още и за столица на Европейския съюз. Истината обаче е, че градът с население около 2 милиона души се намира точно по средата между суперсилите Германия и Франция. Реално Белгия се отчупва от Нидерландия през 1830 година и чак тогава се появява на европейската карта като автономна държава. Името й идва от римляните, които наричали племе по тези земи Белгае. Днес проблемите с северните съседи са позагърбени и дори са си сформирали нещо като мини-съюзче, наречено Бенелукс – Белгия, Нидерландия и Люксембург. Във времената след Втората световна война обаче отношенията били доста напрегнати, но пък плановете за обща търговия между държавите там започнали да ги сприятеляват. Така през 1957 година е сформиран бленуваният Европейски съюз и за да е по средата между гигантите Франция и Германия и да няма сърдити, за столица на новия съюз е провъзгласен Брюксел. Белгия, както разбрахте, е една от основоположниците му, заедно с Люксембург, Нидерландия, Германия, Франция и Италия. 6 държави. В Брюксел е издигнат и Европейския парламент, който обаче има сесии и в Страсбург, Франция. Освен Европейския парламент, в Брюксел се намира и Централното управление на НАТО. Там е още и регионалния офис на Обединените нации. Общо взето, в този град има повече международна администрация, откъдето и да е другаде в Европа. Забавен факт е, че въпреки тези супер западни убеждения и управление, именно в Брюксел е написан Манифеста на Комунистическата партия от Карл Маркс и Фридрих Енгелс. Иначе по територия Белгия си е малка държава. Само 30 000 квадратни километра или около 4 пъти по-малка от България. Но пък населението й е 11,5 милиона души и постоянно нараства. Къде от раждаемост, къде от бежанци. Девизът на белгийците, моля ви се, съединението прави силата. И тъкмо когато започна да ги обвинявам, че са го гепили от нас, прочетох, че тези думи всъщност са с римски корени. Съединението прави силата е девиз на още 4 държави. Ангола, Боливия, Хаити и Грузия. Не е само наш. По-скоро май и ние сме го копнали. Ако искате постоянно да научавате такива интересни факти, то абонирайте се за канала. Или пък си вземете някои от книгите ми. Това тук е серията Топ мистериите, в която има страшно интересни загадки. А ето тази книга тук е най-новата и ви разкрива 50 невероятни места в България. Може да ги намерите в книжарниците или да си ги вземете от линкчетата по-долу. Благодаря ви! Знаехте ли, че белгийците се смятат за създателите на пържените картофки? Макар този факт да не е на 100% доказан, белгийците са супер горди с него и много се ядосват, защото половината свят им казва French fries. Все едно идват от Франция. Един истински белгиец ще ви поправи моментално и ще каже Belgian fries. Може и да ви плесне един шамар. Пържените картофи там са едни от най-консумираните храни. Те даже се явяват нещо като националното им ястие.
Там е абсолютно нормално да се похапват за закуска, обяд и вечеря. Разбира се, съпътствани с обилно количество майонеза. Предпочитат го пред кетчупа. Сигурно сте чували и за тези белгийските гофрети, или вафли, както им казват. Онези така по-дебелите, които се заливат с обилно количество шоколад и всякакви вкусотии. В Белгия има над 30 такива вида и се явяват като националният им десерт. Кажете ми сега честно, ама много честно. Обичате ли брюкселско зеле? До мен може да видите как то расте на големи кочани и всъщност е култивирано за първи път през 16 век в района на Брюксел. Националният спорт на Белгия е укриването на данъци. Шегувам се, разбира се, но там данъкът върху дохода е стъпаловиден и може да достигне до цели 50%. Той е един от най-високите в Европа и в света. Това означава, че половината от което си изкарал, бай-бай, отива за държавата. Искам да напомня, че в България този данък е 10%. Темата за парите там си е малко табу. Дори между мъж и жена, индивидуалните приходи се споделят така в доста по-късен етап от връзката. Но пък темата за оплакването от високите данъци там си е на дневен ред всеки ден. Напоследък, ако сте забелязали, много взе да се говори за бърнаут. Синдромът на прегарянето от прекалено много работа. В Белгия това е официално признато заболяване и дори може да си вземете болничен за него. Буквално отидете при лекаря и му казвате: докторе, нещо бърнаутнах бе. Няма проблем ети 2 седмици отпуска. Известната статуя с пикаещото момче е символът на Белгия. Но знаехте ли, че всъщност е копие? Оригиналът е краден толкова много пъти, че вече е заключен в музей, за да не се пипа. Отделно, те обличат момченцето в най-различни дрехи. В Белгия, скъпи приятели, се наблюдава един много странен феномен. Семействата там или нямат никакви деца, или имат по 2-3 чаи нагоре. Много рядко ще срещнете двойка, която си има само едно пораснало дете. Там държавата помага финансово още преди бебето да се роди и така чак до 25-та годишнина на детето. За сметка на това обаче, майчинството е само 3 месеца. След това имате избор. Ясла, гледачка или си взимате бебето на работа с вас, което не е особена рядкост в Белгия. Знаехте ли, че Белгия си няма език? Официалните езици там са 3, като нито един от тях не е белгийски. Там се говори нидерландски, френски и немски. Общо взето, всеки човек ги владее и трите, независимо от социалната класа. 3 езика там си е нещо като норма. Кръвосмешението в Белгия технически не е забранено. Брат и сестра там могат да имат дете и няма да бъде срещу закона, макар че ще наруши моралните норми. В миналото това си е било много широка практика, но в наши дни да е така, нещо не е много европейско. Това, което е супер европейско обаче, е позволението на хомосексуални двойки, и то още от 1795 година. Затова Белгия се смята за може би първата държава в света изобщо, която е позволила подобни отношения открито. Знаехте ли, че Белгия също е била колонизатор? Да, верно си е имала само Конго, но в продължение на дълги години тази държава е била направо като тяхна собственост. А Конго е около 80 пъти по-голяма от Белгия. Това, между другото, е едно доста тъмно петно в историята на Белгия, защото в Конго са загинали между 3 и 20 милиона души в робство и под управлението на европейска Белгия. Ако се чуете защо робство, оттам главно са се добивали диаманти. Кървави. Така, стигнахме до средата. Оставете по един палец нагоре в подкрепа, ако всичко тук ви е интересно, и да продължаваме с още по-шокиращите неща. По света Белгия си остава най-известна с белгийската бира и белгийския шоколад. Там има над 300 работещи пивоварни и дори в някои градове под стъклени шахти може да видите тръбите им. Все едно са канализация. Само че по тях тече биричка. През 70-те години там е било абсолютно нормално на учениците в столовата да се сервира бира.
Разбира се, безалкохолна. След това, разбира се, я сменят с газирани напитки и вода, но представете ли си колко яко е било в голямото да отидеш да си поръчаш една биричка? За белгийския шоколад е ясно колко е як. Но знаехте ли кой магазин продава най-много? Оказва се, че летището в Брюксел е най-големият продавач на шоколад в целия свят. Там те продават около 2 тона на ден. Представете ли си, близо 2 кила шоколад се купуват всяка минута. По улиците на някои белгийски градове има специални вендинг машини за пресни плодове. Най-често ягоди. Има дори и такива за зеленчуци, като направо може да си врътнеш цяла салатка само от вендинг машините. Знаехте ли, че в миналото белгиец купува земята, на която е построен днешен Ню Йорк? Питър Миноа преговаря с индианците и купува земята на целия Манхатън за 60 гулдена, което в наши дни ще се равнява на около $1500. Представете ли си за цялото нещо? Направо без пари. Имаме една обща черта с белгийците. Те държат рекорда за най-дълъг период от време без правителство. 589 дена. Нито служебно, нито каквото и да е. Иначе, нали, от там се управлява цяла Европа. Реално обаче политическата система там си е малко сложна. Те са кралство, имат федерално правителство, както и регионално такова. Те са изкарали този дълъг период без федерално правителство. Иначе останалите са си действали. Белгия има не един, а цели 7 парламента. 3 са регионални, с по 2 езика, стават 6 и един федерален. Това се налага заради различните етноси там. Главните са холандци и французи, но има и много германци. Смятайте, като включим и европейските институции, там става политически ужас. Всички белгийски магистрали са осветени през цялата нощ и то доста сериозно. Могат да се видят от космоса. Разбира се, заради енергийната криза от миналата година, тази практика беше прекъсната. Съдебната палата в Брюксел се явява като най-големият съд в света. Сградата там е 160 на 150 метра, с разгъната площ от 26 000 квадратни метра. Тя е по-голяма дори от базиликата Свети Петър в Ватикана. Белгия се води като най-урбанизираната държава в Европа. Цели 98% от населението й живее в градове. Там нямат селени, братче. А и също като Нидерландия е една от най-гъсто населените държави на Стария континент. В Белгия няма планини. Пейзажите там са предимно равнинни, пак подобно на холандците. Най-високата точка там е хълмът Синял де Бутранж, не знам дали го казвам правилно, защото е на френски, със своите 694 метра. По-нисък е от Бурж Халифа в Дубай, който е 828 метра. Демек, най-високата им точка там е по-ниска от най-високата сграда в света. Антверпен, вторият по големина град в Белгия, който също така се води и като столицата на диамантите. Невероятните 80% от скъпоценните камъни минават през града за някаква обработка. Това, между другото, си е останало от колонията им в Конго. Всъщност, в Антверпен се намира и второто по големина пристанище в цяла Европа по обработени стоки. Така градът се явява и като търговската столица на Белгия. Единствено пристанището в Ротердам е по-голямо от това. Най-дългата трамвайна линия в света се намира в Белгия. Тя върви почти по целият им излъз на Северно море, като свързва градовете Депан, близо до френската граница, с Кнокехайст, близо до нидерландската. Линията е дълга цели 67 км. Представете ли си да седиш в трамвай за 67 км, който спира на 70 спирки? Пътуването между крайните му точки отнема 3 часа. Знаехте ли, че може да пазарувате с мой афилиейт линк за Озон? Просто изпишете в браузъра си ozon.bg/clash или го цъкнете от линкчето в описанието. Наистина на вас не ви коства нищо, но така помагате много на канала, за което ви благодаря. Иначе промокода за Arda си остава The Clashers. Знаехте ли, че теорията за големият взрив идва от белгиецът Жорж Люметър? Френският ми е малко сложен, но забележете, скъпи приятели,
той всъщност е свещеник. Когато той представя теорията си публично, лично Айнщайн се изправя на крака и започва да го аплодира с думите, и тук ще цитирам: "Това е най-детайлното и задоволително обяснение за възникването на Вселената." Първият небостъргач в цяла Европа е построен в Белгия, и по-точно в Антверпен. Завършен е през далечната 1932 година и се издига на цели 96 метра. Това са 26 етажа. Белгийците са на първите места в Европа по разводи. Там около 70% от браковете приключват задължително. И главната причина за това е, че младите бързат да се женят за първото си гадже. Не става така, братче. Не поживееш ли с някого, нищо не знаеш за него. Белгия е домакин на страшно много събития, като едно от известните такива е килимът от цветя в Брюксел. В последните години обаче се превърна в столицата на електронната музика чрез фестивала Tomorrowland, който се посещава от над 200 000 души. Един от най-красивите градове на Белгия, несъмнено, е Брюж. Той си остава като една средновековна приказка, но пък е силно посещаван от туристи. Има дори и паранормален тур, при който разказват страховити легенди от града. Ако срещате много скулптури на саксофони из Белгия, не се чудете. Този музикален инструмент е измислен там, а родното му градче е Динант. Изобретателят се казва Адолф Сакс. Всеки един град в Белгия си има по няколко имена заради различните езици. Така, например, Антверпен е на холандски. Същия град обаче се казва Антверс на френски, а пък на немски е просто Антверп. Една от емблемите на Белгия е сграда, наречена Атомът, или по-точно Атомиум, която е изградена през 1958 година. Тя е 102 метра висока и всяка една от топките, явяващи се като електрони, е 19 метра в диаметър. В 6 от тях може да се влиза и да се разгледа. В Белгия има страшно много замъци. Изчислено е, че на всеки 5 квадратни километра там се пада средно по един замък. Много от тях си имат собствени пивоварни, които си функционират до ден днешен. Завършваме с факта, че краят на Наполеон идва след битката при Ватерло, което е в района на Брюксел. Тогава обединените войски побеждават и слагат края на Френската империя и една цяла ера в Европа. Това беше всичко за днес, приятели. Надявам се видеото да ви е харесало и ако е така, оставете му по един палец нагоре в подкрепа. Пък ако желаете да ударите едно дигитално рамо в нещата, които правя, може да използвате бутона Thanks. Той се намира някъде тук долу. Абонирайте се супер бързо и лесно за канала от кръгчето с моята снимка тук горе и не забравяйте да хакнете една камбанка, за да ви известява, когато кача нещо ново. В случай, че имате още свободно време, което искате да напълните с някакви знания или пък интересни факти, бързо цъкайте на някой от тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!